Ай, сега да говорим, само за хеви лифтинг. Ами бъдат ти само фати за стримей. Да. И за видео правей. За интро. Но мен, ай хев бъдат. За пари правей. Пущено е иначе, момци, пущено е. Ако сакате някой да поздравяте, поздравете. Пущено ли е па? What the fuck, бе? Ем ставаш видео, ем па снимаш? Това е това, момче. Бизнес е бати. Фирма. Holy shit. Пари ги правим, айде. Пари ги правим. No time waste. Олава, всекам да кажа много керейджа и ботък имаш контент на олава. Кима контент, мора да има контент. Само контент. Контент creating. Ке ме бават лъжите. Охо. Опала. Да. Леле, от толкова мапи трени се пак. Е, не. Чекай малко, значи се ова, ай да не сборам, шо ке се десе, и Никола ке се налуте, ке рече да ви ева матчмейкинко и няма да играе, така че? Епа, после не, нищо, после на местоничката ги дойш ти. Местоничката игра, да. Да, да не се сега. Да, Миш, на фейси скираме турнира, за те сега ще поиш фейси да играем, като видеш, шо сериозни лъгу. Шо направите на турнира? На турнира ли? Те паме се фейси, а? Две службени и едната изгубим. Я па века спарната пале века, чека очи толкова коре. Абе, да играхме ке тепа. Първата я те пале, а втората къде в не се пушти службено и изгубим. What? Това е така да ти. Не, Лиз, Лиз в Славко, шо... Че трябваше фейси да играме, шо не се пушти тове. Ясно, ясно. Оди нямам без коле май. Бото, аз запомня нещо. Кажи бото! Ботове! Ботове! Добър, добър, добър. Ай, пишете в групите, бъде 16-2. Ай, са... Му пиши ми после, не беше 16-2. Ама те паме. Уплаши ме да... Шо е уплашите? Каквото смееш ти така да се плашиш? MC Players Soccer. Добре. MC, MS. Кантер си играе по муди. Кори го, кори го! Човек ще траш? Кантер си муди си играе. Да, да. Изи. Оде, оде. Оде да ви го навкъцам. Това е активно ново пе. Леле, кое? Отдега за неко ново, Dark Side се види. Е, да, я слуша, та не е... Хелло! Вадена го ново, ведуши сме, добра. Хелло е бана курва, брат. Абе, идете четвърт сила, я кивам го. Добро, те си до 15-ти от Вадена. Те тога я пуштим. Я съм вземал кит. И на най-ви. Кой дек ти пазат? Я бъв. Ай ви, ай ви спас. Пасна му да ти подвижда сега, бе, бе. Бива ти паят. Нека се да некъде конек. Да, бе, да. Един от мен излегна. Ага. Троица. Десно, десно, кой по за извоз бъде. Двайца изкочи я на линията. Лево е ден. Не умирай, не умирай, не си купи конек. Сендвич гриндрейк. А, 20 хил. Ита на Иви, имаш? Електрик. Топнем па.
Defusing the bomb. Мора да тапи. Лелеке ме дефюзнеш. Мора да тапи, ще не съм мръдаш. Ама Волка ще му, какво знаеш и дека съм... Предпоставка. Ама... Работата е рибна от воз и видете. Сакаш, ако воза рибна и видете дека не е да мислиш. Ама е първо рибна, това е тъпна. Не, не, ти я дефюзираш, ако тръгна се пава рибна. Трябваше да. И с по-горе го тай малко. Не му бъде. Ама само еден. Мога? Е, не. Мейн, пазо него да бъде. Помога. Уба си. Един. Това има една. Та е добър, пощо. Ще на сайта ме. Помни ни смокове да. Ей, тука, конектор. Конектор. Is that then main? Зеленево, зеленево, близко. Леле, без суден, метък му те папа. Не, мора нещо да сме, бе. Нека, Славко, нека дойде чука. Нека друг нам установи, нека да бъде чува. Леле, бе, чекаме, бе. Ама е като... Айде пробвам я, ба. Ова е секо, кое еко? Еко? Айде пробвам, ба. Ова е секо, кое еко? Дека сакате чуе. Ако, седи оба. Еден е апър, б. Ти ще вземи от мен пушката, ако може чакай по-ново да бъде. Бихос. Заява не се заява. Тъй къде ще пушка? По мен я отипай да. Не, упоп да купам. Сега излъчите им. Одлично. Деба се чита. На ти калаш, на ти калаш. Не ми давай, не бе, бъде 4-4. Не, не, вземете го, вземете го калаш. Вземете калаш, як трябва става. Ау, ти купи снайф. О, няма вече. Пак и стърчат мен. На сендвич фърли молота, Славко. Никога ти фърли на мен, ти фърли на сендвич молота. Няма, няма молота. Так на мен ти фърли. Фърли бомба ти нич. Не ставите ли, бля, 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 бля. Има еден лево. Има еден лево у мен. Окей. Да, лево еден. Поп, док, спадна. Първо. Ей, вълезе. 5 цели съм взимал само. Един сам. Беше. Добро. Дари смок на поп. Има още поп. Там е, един мислам дека е. Колпа. Кедот, ба. Смок.
смог фарлия. Един, един мейн. Един айви. Още си го? Пази, айви е пикът. 100%. Слъщам го по скалпа. Чувай. Чуваме. Не, не можем да се чуваме. Ако съм му се покажем филм. Мейн помина. Така, нека хил ли? Давай си тут, да. Малце ми имам. Нека хил, да. Там е, сендвич хил. 20 секунди, мора да въртираш пункт. Десет? Нищо, ти не оди. Да, не оди. Долетваме ли, ако не оди? Не мога да плента. Опа! Чек, чиф беше, на. Я им стрек. Кой сак? На мен ли бъде? Ай, я кива. Отдек ли съм, кой е пър? Пуш, пуш, пуш! Фрълът ми оги на мен. Аха. Фрълът е граната позади ме. Мен, че има един мен. Иде десно нивната база. Уу, рашна бъл еден. Слушайте ли, бъде има една, бъде има двайца. Чувам те апер? Сит се бъл. Ебе, те с лугас. Има една логино? What? Още паза позовек. Днес е... мъртв. Те ще сакаш ще да отиде горе. Де? Вземи го снайпера са. Дека? Снайпера там, олей. Я го взема. Не, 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 не. Добър. Кого му трябва снайперистика? Я го снайпер. Ботки ме. Дондо. Я ти го дропа. Я, мацата. Да, жи или пика или... Мисля, ясно прав. Диче, имаш ли оги? Остай, аз се качвам на тази възда, ще се качуваш. Има логино еден. Може бомба да фрълите тест. Това е пришъл мене, нещо. Ба, пър еден. Бъдете си много поп. Абе, не ме тупи. Знаеш. Двадесет си опорта. Много сте позади. Ау. Ау, да е просто, бе. Един има айви. Грам снайперки, грам пушка от самата. Грам по-агресивен. Най-вече направил пъкдук. И двайцата се изтресяя по чинадър. Да, така, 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 вие са... Сагата те пътва. Пътва не му трябва пари. Пуцифър, нека фърля на пушка, айка купи ми това е това. Я пушка. Форси на любо. Throw in flashbang. Flashbang. Oh, what the hell? Incendiary. Grenade out. Throwing smoke. Что делаем, мэй? А я чисто сел себе. Upper, big heaven. Снайпер один. Чуем и мэй? Мислим дека отгоре ги се появя. Смок!
Горе, горе има един. Бъде спира, траки се. Траки се. Кво полетай смол, кво полетай смол? Нямам поема, изгледа они. Враки се. Окей, я съм враки. Добре, ден ме чека горе по-вдър. Те пами мене, я беше да упушка преба с малко. Нещо чудно да има читави. Това ти прифайра е, брати. Това беше повзък и друг. Те е много чудна игра. Няма чудна. От там никът в моя живот, от десетите партия, никът при фарми няма направено никой. Те какво беше? Беше долу повдък, ама на това место, не знам, никой път, никът не очекува. One way smoke е да го е. Къде ни скачи? Не бе, ко хетка не бъда. Не бе, човече. Къде са ги да са, човече? Не са гуми 40 бота. Ей, он много бързо били тука бе, я викам, не са тука толкова. Кога е бързо победа? Не са толкова близко викам. Това да правим. Ще бъде по-лека само. Поминава? А, поминава курът. Изкочи еден. Бих хеван еден. Тие си, тие ще рашат, другите не рашат. Айде да пазвам апър, ти се чува лова. Айде. Чакам да гледам, айде. Йо, фърле. Плаши имаш. Тропа, апър, мисля да ги се върги. Апър, чувам. Апър, апър. Там ще пик. Мъртв апър. То. Е са киви, бе, матър. Няма апър нищо. Там е още. 2 сила е. Колко? 2 сила. Дали може някой да ротира? Видем има бомбата, 20 чувате там. Те са ки осреде. Добре, шо не знае това е свят. Апър, апър. Апър ка хевене. What? Тя да му имам матър на тази. Не, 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 колко не имам. Ооо, бля. А, те паде сме. Кой сакъв ама аз? Първо. Опа. Ще ти е 20 пуш, да? Ама аз че. Да, само тия кой ретардирани играват. Окей. Ето кой е кел. Зелена блъски чу. Jedna pomina? Ne, prima. Vy smoke na novo. Jedna pomina? Ne, ne. Smoko? Bro. Before se jeden. Parlimo o trkuba. Smoke upper. Дай, спогорен еден. 3 сила. Еден беше ми най-вероятно ротиран. Се ойте бе. Чекай, я хил да му бъл.
добре. Я не видях. Стъпвам една един, ама мъртв. Тай беше тай. Няма нищо сай. Жен да. Себе, баташе! Иначе тай ви е 3 сила. Не, бе. Нещо паш, бе. Нещо паш. Не, бе. Ей! Кой е неки кал? 14-40. А, добър. Да, да. Ацико. Чекай, не, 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 си зиям. Повтари. Да, е, добър. Да, хубаво. All damn stupid low life cocksuckers. Ничето го бишува това. Къде помина? Easy content. Къде помина? Има, айви. Хел, хел е. Хел е кашата там. Само кашата е. Ясно, ясно. Тука няма некои. Няма. Айви троица, айви троица. Смокна. Идат, идат, смокна. Еден път, на. Сите, сите, сите. Да, сите си. Я се вракях на нас, додебаме, дай. А я много лъжи си играм. Сите, сите си бяха там, четворица бяха там. Не си ти оба да не идат. Не, никой не е прошът все. Един конектор мислям дека има, ако не се сваш. Имат път 4-4 емка. А, да. Това е тай. Примена. Уу, спукаме едно, дай ви. Ще ден, ще ден позади. Стимлянът е 36 минус. Позади. Позади, позади последен. Браво! Дефюз. О, баше, да те е уфарало. Браво. Хвати пленто. Тук имаш калаш. А, да, да, да! Не, под... Ей! Абе, ние ще ви бъд 4-4 е по-добро. Взема! Как бе бъд 4-4? Абе, как бе 4-4 бегата? Ако бе калашо, бъд 4-4 няма... Трябва ли? Че трябва? Дай ми бъд 4-4. Нацико му викам, ей. Добро, да. Айкем бъ, айкем бъ. Окей. Ако, ако, ако. Супер. Чуй тук са мене, остане са мене. Ако няма нещо, повече са. Fire in the hole! Grenade out! Throwing grenade! Grenade out! Тука? Laying down smoke! Къде? Тук бомбата беше. Ух! Пана ме! Чуваш ли да бъл? Чувам. Дега пуката е. Ляля, мен излегнал, бе, бе. Throwing smoke! Да видим майк, вода съм си тук. Да. Бъс. О, тук. Апър, апър. Снайпер упобдок. Изкочил в сайто. Кой е на овие? Сайта тука? Тук са, тук са 20. Бойца. Една ма. Да. Сайта да, снайпер. Издавай, еден конектор имаш. Не се лажа.
Upper is there, yeah? With Kushu. I'm defusing the bomb. Леви си майката да ти бъм шопчето. Много лош смок. Леле, бе, защо така лош изпадна смок? Ай, я подадек да я най. Шоп е 4-4. Мас. Има да по мас стоята. Бяга. Триса, те отражам бомбата, бе. We are Oscar Mike. Той за теб бомба изгледа, ако не феш в ТВ. Смокава я. Еден е погоден в главата. Окей. Случвам Б. Има е. Апар еден. Смок фърли я. Апар мислим да кем еден. Throwing smoke. Папа дай. Throwing flashbang. Ще се появя апар. Но вау. Това ми поддък. Ще ден поддък. Още ден излезе доле. Иде не ми. Войци излезе. Баба. Една е на малко. Минус 50 в сайто са бомбата. Та е на малко. Минус 44 е. Чек имам отпозади. Под теб имаш он на един бот. Тего бе, на тоя е, на воз. Под тебе не ли спайга това? Ммм, да. Пап. Браво бе. Пай за това го правиш. Бати професионалец. Ооо, Славче. И шо, тапнеш и правиш стапс. Абе шифт на бе. Абе те като стапка направи. Направи една стапка. Лагирам и бракя. Лагирам. Нема да се правдаш. Купи една пушка. Сакаш и снайп. Сак. Браво бе! Go, go, go! Ей, или бързо ки умрам, или към теб. Incendiary out! Laying down smoke! Има езе. Throwing fire! Flashbang! Тропът Б! Всичка ти майче. Ние се бракем с сайта. Тя го бутна са бомбата. Б е видява бомбата. Да. Майк си имам минус бут. Смок! Или не. Не обавя. Смок фърли я. Я фърли. А, или. Над пъндох е. Веден, мейн има. Окей, я одам нато. Спреслам си тук. Добро. Качвам на воз. Не огледам веки тая от мейн. Какво бе не огледаш? Некъде е видел, не е у мейн. У сайта ова е некъде. У сайта ова е некъде. Стоп посто имаш един мейн. What the fuck, почнала хел на сайт. Минус 74. И е конектор. Давайте спомбата, бе. Защо правим бомба? Еден е тагна. Под Хевен и позади сайт. Мъртъв сайт. Под Хевен по сайт. Хевен. Хевен е. Хевен е горе. Дегай бе бомбата. Умри бе! Иван Гюбре тодат ти е. Браво, браво. Ева го изклюка. Ааа, изклюка и дай. Лов кап профо, ба. Па е от Зидо, па ва капа, онака. Чепа нещо. И та от мейн, телепортирал ли се у сайтове да го е му трашал да го е? Пришнала е хел, локайки. Не, това правим без връзка му обете. Нема ви се, ей, слушайте сега, бъкъв.
Локайте до Б, я ке фрълам огън на конектор, дилей на ротацията да я направим и идем у Б. Окей. Баш, знаеш какво ти, твоята нямаш да пиш. Нема, някой поне няма ясно какво е само. По бомбата той е това. А? Бото бомбата е от теб. А с това ви? Еба дай на някак. Без да ви чуя всеки. Леле, най-сигурните раци. Спреме ли си? Да, има един сайт, има един сайт. Пази, пази, пуша. Близко е до ова. Хайде, изкочите му сите. Одем. Тагнане, тагнане у главата. Еден е фокус, еден е фокус. Еден сайт горе. Не оде ти от тук. Бек сайт горе. Не мора, не мора, не мора, повече. Тука има ден, праш. Пуща не има ден. Абе, другари бе. Пойде. Апар е ден. Абе, какво не пушна тай бе. Ей, смукна. Да я пушу. Абе, луге бе, абе, чувайте поп да даде я да дойдам бе. Чувайте поп да даде я да дойдам. Нищо, нищо. Тая от поп не преба, давай цвете па. Нищо, я го натара Луцифер, ти иди до умре. Не, не е утепа той. Абе, тай не утепа, какво не е утепа той. Чо, остана бото сам да плентови горе бе, двойцата, апар, никой нямаш усадите, затоа я подвижда. Я трябва да чувам горе, като съм молител на 100. Мора да иде до сайт, още ден да иде сега. Я не мора, не може да иде до сайт. Знаете го това. Имаше ни лякови доле. Я за това помня. Ей, да доибам. Джубре, двайца по сайт сайто. Един електрик. Чека тука, пуши, пуши еда. Абе, лав 8 еден. Не бати оверкил, е бати. Добре. Чек за Алекс, не виж. На воз. Лемус. Хел. На камене да ни. Бро. Бейн. Там иде бега. Дефинитивно. Избега. Избега. Майстер. Бро, бро. Добре. Да залекеш, боже, с мен трябваше мейн да остане. Леле, дек дойде там. 17 по... Добре играят. Чакай, няма ни панцир сега, трябва пак Лил да играваме, се мочвам. Дай ми го на мен. Чакай сега, това няма да го купим. Чакай, ги смокнам на електрико и аз. Пази един най-ви да не пушне дружи, е така. Повдок е клир, другари. Двайца, един Олаф, един на глупата мечта. Един Олаф, един на глупата мечта. Значи, кой бе? Клекни да... Абе, не ли смо кратът? Не... Тепа, бе! Е, двайца. Еден има мейн, отберен 44. Мога да трябва да бие. Яле, уплащи ме. Другари, мора да ли изменеш? Ой, мейн, ой, мейн. Би имал мейн. Защо? У натро мейн има. Мора да имат ротация до сега. Абе със сме, комитът сме, имам айви човек, не можем да го оставим оба да иде. Айде бе, Славко, му се реч. Браво. Поп-док, поп-док. Другар опази поп-док. Сити, сити, сити. Има сити. Окей, окей. Добро. Окей. Да.
или сега? Скот, скот, скот. Не е снайпер. Браво, бе. Ай, като ти я имам с пръщи. Ух. Слабко, добре, видео го ти после мои 15 метра си спален. Завърте се. Абе, знаеш към мене какво се направи? Седело место, малко се гледаш и веднъж към да прави да тречеква. Много чудно изгледаш. Са бъй ли аз, за да знам какво да правим само. Дай полег. Само и чак. Постави си малко. Или да знаем да кива. На мейн, почва, ако вземе най-ви кил, мора от мейн да излегне. Он правят 2 кила, никой няма на мейн. Кой тук са? Чекай само да не пушти. Флеш имаш. Повеки души. Мене на мен отгоре. Стой ВК. Стой ВК сега. FG имаш там. Ти пробвам да го взимаш. Ще още да ще ден има там. Гледай ти на капот до жата, че трябва да се завъртиш. А, добре, тук е. Чекай до капе ест на минути. Секунда да. Ай, мейн пушна. Нашата база. Тук е близко. Има скаут. Лево ти поне. Фейк му. Оди, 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 оди. Скаут, скаут. Скаут ай. Леле, сърцето ми застана. Баш, ай, са. Не бе, не оди тук. Ай, ай. На линията. Ало, много тук. Трябва ще бъде идена. Там е другия. Там, там, там. Нисто тази. Айви ли? Айви, айви. Уф. Дига, баш. Сигурно ке вземе пушка. Да, да, се мисля по отминаме веки. Най-страх. Абе, раз ще да го пробваме. Защо споря да играем? Тика, бе. На мейн ли дай? Сега, сега. Екзекюто ги. Стакате. Дека да иде, бе, Славе? Уале, окей. Ай. Смотрите там, от сендвич я ке свърлам на глупото место огън и ви излавам на воз, на ло, на трен. За поп док най-вероятно няма да има пушат, сега нямат никак пушат. Така да лавяте. Конектор. Конектор. Деле, гледай бе. Не, не видам нищо. Дека, дека. Но откая ви му деба, ай ви. Нищо не гледах я. Ау, не хоп, не. Много ми лагир. Враг е шеф по возовите да ти ебам интернет. Иван гарата пушка. Може бомбата там. Само не излава. Що е, кое една? Не, много ми... Ще ми повоза вид. Още по-добре играта. Не вече. Не се знае. Ще това да? И направим нищо, едно го се враки от нас. Има един. Пушна поп. Умре. Та умре поп, да? Да. Не, не, не. Има един до воз близко. На воз? До бомб трейни. Бъй свободно, бъй свободно. Оди оба. Поп док е. Я поп док. Айде. Айде, замървам те. Конектор. Я се вракя в Савко.
Замарат се со мене, луй. Окей, окей. Дой ти, пробай да дойдеш. Не, може, двайцата си тука. Еден е минус 43. Еден е еден е кипопто. Окей. Бра, трябва да е повод. Не знам. Добра рунда. Башо, те пак тай поп, шо раз ще поп. Окей, па затай, затай, затай ти спор. Бро, не бе, не бе, грава в свай. Фърли го, бе. Лайк, фърли. Пак е тук мене. Е, ба. Новията. Скачувам ли от ме на воза или шо? Не, чакай да опитам тай поп, бе, дай, какво ще да реш. Пушкам на тамо, или? Да, екос, екос, екоса, не си керай. Ай, заед, не, заед, не, заед. Дека, дека, бели. Тео те пуша, е. Ай ви еден 15, 20 сил. Уби, уби. Да, така. Ай, не ставам оба. Белио, ай идам на КТВ, дон. Ма чекай, локът ти стой. Пази ми по-вдо. Айде, гледам. Ей, не, я фърли пушката, локът. У, бро, изплаши ми и мене дори. Ай, дайте на. Дека, уба или уа? Пазо кашта. Лазбо, лазбо. Спай он на бота. Нич коста не упомна, нич коста не упомна. Иди се бота да може да плен. Пушка да се има, не? Айви имаше пушка. Уайви, уайви, моята. Я беше ме фърли, ама не съм ме фърли. И пиете двойца ме, бота му пуша, айви да бъде си. Бота, гледа ще там окадаш на сред път? Не. Епа, замай. Не бе, ягла, тука е. Я ти го. Тук има кадаш, умей. На айви не имаше на път окадаш. И там имаш, и тук имаш. И тук имаш 100%. Како не я фърли, бе? Ама нашата база е била, я поведу нагоре да го е. Сигурно. Леле бе, како не я фърли. Нещо е шо? На пушка са малък лепкор. Ма пукни ме главата и готва. Дай на тази шо е първ, ти скима се по свеки да бе. Нещата е тази шо пас. Лошо. Крин трен! На глупото място им. Ацка, дека тук тепава Айви? Айви, 15 сила е. Шпана ли ти? Не, не, тая е нас. Не, не, там стоеш. Даля, преко смоху му тепа. Айви, исто. Не, колко лагира. Три пъти ме револутира. Какво бе? Ай, оба, ай, оба. Фото на мидията, те оба. Чекай, чекай, стой. Ке пробвам я да фейкам оба, съм смог лауър и флеш. И почекайте 2 секунди, после то излегнете на ми. Ама иди, ке умре бото, Славко. Иди кай не. Ай, кай ми, може век има еден поп да кинеш. Нема връзка, еби, пробвам. Бото няма. Чекай, бото не пуша век. Глей! Дълата ти ще поне. Браво. Фърли флеш. Айде бот. Браво. Има еден поп. Конектор. Конектор има. 20 конектор. Ко ме гледате бе да ви имам све? Имаш мова. Конектор 20. Не бата мова. Още ден имаш сила. Менех. Конектор. Не, не, не е конектор, къв бомб трейн. Изкочи. Е така.
зло. Бро. Какво бе така зло бра тебе да ти е? Има си. Е, бати! Е, има си. Е, бати, кюбрето е, бати. Играем, нали какво ги искат това, на... Холи шит! Браво, Венеци, да те е смок, флеш, гляш код троица. Пото? Е! Не купи снайпер, ах ти е това. Ах ти е се. Опа! Това си е, бро. Това ли трябва да секва сега? Би трябвало. Сега веки пиши тъпни. Пуши тай, вей. Всеки е дава, я ги. Паса еко, паса еко, тук бомби в ръва. Одам на КБ, я. Одам на КБ. Ай, аз се. Бъдете на капасит, бъдете на капасит. Прилично съм сигурно. Има бомба. Ай, чом поп. Еден е, значи тая или Б. Ай, килом аз. Тук е, тук е. Остане позад. Бра. Ани ги опичко, мать. Да, да. Ей, не даде парички. Уда ебаме ги обрите. Паринкички. Бот тук. Паринкички, бот тук. Абе, няма паси. Не е да пари, трябва сега да ги тепам. Хммм, тежко. Не бе, наш си. Ало, Дондолето, да се овампире. Още малко и повече убийства от него ке направим. Конектор снайп. На глупото место има еден. Ваш кело иде. Кретен е мъртъв и уши на снайпер има на конект. Можем я да фейкам тук, ей. Не мога бързо да играя. Само играйте заедно. Човек, какво имаме кил? Препарачвам 20, дадем айви. Пуш айви. Лево ли е? Половна чест. Нека чувам. Значи два снайпера има. Спанал на кебър. Бото, не оди сам бе, бото. Не мога да ме стоам. Застанах. Ке те пикнат, ке те тепат. Ке се скривам, така. Я офърли. Аз съм мен. Чекай баш. Вземи я бомбата. Ке? Чекайте, скъщи по-леги, стой. Ай. Бото, лъди мей. Мей? Окей. Да. Конектор. Да, още е конектор. На сайт има еден. На сайт още. Още ден има кепан пен. Еден айви. Еден айви. Само еден луба, ей. Последен найви. Да, айви беше, айви беше. Браво. Ако му тепа, позади от тепа, я чувам мей. Мисля ми към мей къде. Това е. Айви, айви, айви. Айви, айви. Оди ме кутрак! Оди ме кутрак! Ти е дескино! Бро. Добре, тая не упали чит. Ох, да, айви. Погречи копчета. Промаши я в кец. Колко бързо изротирава пичка и мъртвен. Научияте, научияте веки. Ай се некои по-бода идем. Ай да почакаме, ай да почакаме малко, ай мислям да ги пушат там. Трябва някой по-мейн да идем. Слабко идете на гамей. Има трошки са. Ей, тръчат. Мислям да го мейн тръчат. Да не рашат. Подега да си. Премат се за ембуш, я мисля. Това се е еко. Телата ембуш. Има по-добре. Ай кеме на къба, ай кеме на къба. Обдока... Ей, дай снайпер изляя имам. Оди, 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 бъде. Де не по-добре? Одете, я ви чувам. Одам бе. Ай, аз съм 10 кил. Плави овоз, падна бомбата. Ай, давай. Позади плави овоз. Мама, чека, чека, чека. Абе, 10 сила, трябваше ти пръв да изкочиш. Нищо няма връзка. Пази по-добре. Ке флеш? О, взе. Да, да, да. Апър! Да, да, бе. Чекай, чекай, чекай. Ей, па мама, добро.
Ама защо е бомбата? Еле бе. Майко мила, браво. Браво ми баше! Ти скинат! Деца да те имам това, браве! Завали ги, ес ли взема, ес ли, ес, ес, ес. What the fuck, не ли бяха двойца, бе? Тройца, бе. Лук, хьобо! Те всяка нож да удара. Изплюкай ебото. Направи кик от ма да му дава. Да, откъм мене, вика от ма кик му дава. Оставай партията тук. Дай ги продаде. Ей, кой ги вземе. Пика сап. Тикам, брат. Ама няма нищо, поп док и клир, другари. Тук е, де? Вейки. Пази пада на пуш. Ма пука от снайпери имат конектор. Чекай малко. Имаме, ай ви. Пушна снайпера и еден олов трен. Или сендвич. Пуш от сега. Пуш от сега, бото помни, че са там. Тека да идеме на ай. Агресивно мир тук. Ай ви долу, де. И ай ви. Фанаме на вратени. Съде кога да ще става? Ай ви, не ли? Наде къде оде? Не паша. Ай ви, малце можеш да го убей. Да, два е силата. Кой са мене? Да, с мене, нати, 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 на хоро. Кой са мен? Хвърли го! Ама ти се стана. Ами, very good game. Лош флеш, лош флеш. Позадък ти го. Ех си кутрак. Ало го не ми си. Обиде времето западе. Добре, добре, бро. У, да е ми кутраците да е. Скина го тази от тиквата. Сега като ти бързо да играме. Браво, цар. Да, да. Бързо ли? Дай ти ми калваш сам. Нати, текс. Позади теб. Колко се пълно бъдраво, кава. Шо биде бе, я па снайпер купи, какво го купил овай снайпер бе? Дай го набавиш. Не, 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 купуй, не купуй пава. Не купувам нищо, не купувам нищо. Луги, значи я изгледам мод молете по... Играл снайпер, играл снайпер. Да, я ги правам, той ще правам новай. Да, да, играл снайпер. Я ли бе да го играм снайпер? Еден е Айви, бро, мре Айви, еден е сайт. Снайпер, сайт е брато. Не, на какво е, извините, на конектор. Еден има кай Сити или Айви е. Конектор, близко. Бора се пука. Аз гледам попдок. Конектор. Конектор, дека е. Конектор. Конектор, тая е грин. Това е само ръш на вие пички скап. Повача съм Сити. Бути, послушам го Сити. Да, да, да. Лева ти яцко. Ето там пките да е. Ето там пките да е. Не, апър, апър пуш. Пуш апър. Апър ви пуш. Знаеш ли къде? Да, хайбото е. Апър е. Е, да го тура на майка му, цитките. Хайбодете му имаме ние пари, кой го ева? Там е нека, кьошови, кути и топирава. Смехте, 15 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 Айде да го пали. Нема ли ба.
Да, изпушим от тя. Ботове? Тя ме съм от тука, от тук. Не, бе. Скоупа е ден, кай ви. Знаме, ми не идея, ако скоупа. Я нямам бомби, да... Що правим на усайто на бе? Айде две гранати да фрълим от погода. Леле, бе. Патвай, че имам. Ако ме фекне това, дидем оба. Фейка я, имате ли сме? Леле, леле, ме я закачи. Иди бил пичко. Да, ама нямам що да фейкам, я викам директно да идем. Господи, пото... Може ли тук вай буса само да го пробвам и то е това? А е, идам, идам, идам. Полека. Кликни тук. Кликни тук, дека я клича. Тук. Да, помисли се малко от десно... Лево, лево. Лево, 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 лево. Добро, засне това. А е. Да станам или? Стани. Па трябва ти да рипнеш, онака не бива. Не, не, добра, добра. Не огледа. Ай, 3 секунди, момци. Ей, отдека бе, тего, апр. Апр. Ей, да го ебам гюбрито. Оправите го, постави. Да бе. Една Black Train, минус 30. Мех сайт. Как се? Мич, само умира. Нищо чекай. Дай това лава напред бъки улегне. Дай па да рашнем лава. 5 секунди имаш. Ще не успее па. Трябваше па да рашнем лава. Иди, ризично ви. Ризично сега заварва. Абе ризично е, ма. Нема да го чекува това ни там. Почката само, почката секунда само. Стоп, който застанеш в ръка, само пази ма долу в трене, отзгоре, като я смокна на лава. Само отзгоре, ко долу в трене пази. Потрени се, потрени се. Има един, до поп-тъп, до поп-тъп. Мъртъв, мъртъв, грин трейн. Да излавам ли? Флешъл. Ей, два флешъл, what the fuck? Дръжите ме, дръжите ме. Чегай малци, бот, може там има нещо. Сега добра се фейкова да идем, бъл. Бот, ай че бъл. Да се приближам ли на кабел, я? Я може да фейкам един от пушка. Това снайпер, грин трейн. Взимали го снайпер. Окей, бота не може да се покажа. Нещо бе, четворица на четворица, това не си. Имат адвентич. Що ги правим? Ей, долу. На мейн дойде смок. Аз можем... Рипай, рипай. Оди, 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 оди да не, не бидам. Так е тебе, да имаш айви. Е, така, иди. Оди сък ти там, як е фейкам тук. Оди там съм. Локай си само, локай, вот, локай. Локай си, да, има един повод, сигурно. Значи ти държи по-вдок, яки. Гледам по-вдок, аз. Яки и помага. Ти седи си по-вдок. А, значи ние трябва да улезем. Добро, добро, добро. Гледа го по-вдок. Гледа го. Ай, оди ти нато. Оди яки. Ай, Славко, по-вдок се врати си. Почекай. Пръдни си смок, пръдни си смок. 30 секунди има. Айде, Луге! Айде! Трябваше след това да биде. Знаеш. Секрет, секрет. Абе, леле. Много красно. Конектор, а нищо. Това е те. 15-15, Славе рече 15-15, бъде на куп. Да, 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 ама... Значи я фиг на мене ми виде айви, тай ке киде у хел да пика от мен. Значи, е... Имаме време, айде, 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 имаме 30 секунди, смири, не ти си го правиш твоето, остане ние да играме като лавам от сайта. Абе ниче, слушай ме, мене ме виде, айви ме пукна, киде на мейн да пикне от хел. Тая ротация е 10 секунди на кай Б. Ти има, знаеш какво трябва да... 4 на 2 сме. Не прави допълнителен притисок, не можеш да играш като лаваш, ако ти вика некой. Бажо вика, секрет и айде, айде ние се въртаме 10 това от лева на теб. Да, я би се всекли, да. И я като фейка ще обърш, шо ми викам, айде, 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 фейкна я, фейкна я. Играме. Но, я, я имам бравата, баги. Имавме и сега 35 секунди. Долу му ни е 7 на плен. Good luck, прачи. 27 имаш я като пойде от мен. И па на 32 я го фърли доле смолк. И ти почна да се дереш, ако го промъчи смолк от твой край. Е, да бе, от мене. Промочи го, ти го пали като... Не, бе, и флешва го, и флешва го, но де, ти не